как се просперира в България с идеята, страста, желанието, мотивацията да се развиваш на кортовете. Първо, добре дошъл в студиото. Как се чувстваш? Добър вечер, благодаря за поканата. Много се радвам, че съм тук. Гледам всяко едно предаване, когато мога, естествено. По тази тема мисля, че можеш да говорим доста време. Направо, да ви кажа честно, мисля, че мога и с дни да говоря за това нещо. Дай да разкажем малко повече, ако искаш, за теб, защото ние нарочно оставихме някои ключови неща. Ти да ни ги разкажеш в детайли тук в студиото, защото знаеш, ние с Боби обичаме непринудените разговори. Така, да. Това, което аз знам за теб е, че работиш от много малък, тренираш по здрач, преди изгрев, след зале слънце и оттам на сетне сцената е твоя да разкажеш малко повече, що за животно си ти и защо тенис е любимата ти игра. Значи всичко започна, когато бях на 6 години. Започнах да тренирам в тенис клуб Радомир, в град Радомир. И баба ми купи първата тенис ракета и тогава няма да забравя в къщата ни на село, когато ми я купиха, първата вечер може бих сервизи до към 3-4 часа през нощта. Събудих всичките съседи наоколо, беше много забавно и оттам нататък тръгна всичко. Не за тях, хубаво. Да, и оттам нататък всичко стана като една приказка. Постоянно мисля за тенис, постоянно на корта. За съжаление, аз съм на самофинансиране. Точно както каза ти, тренирам доста често преди изгрев, доста често след залез. През свободното си време работя, като доставчик на пица, колкото и странно да звучи. И общо взето. От колко време си сам, така да се каже, бил ли си в тенис клуб, кой ти помага, как изобщо развиваш своите умения през годините? През годините, за щастие, се срещнах с един много близък човек вече до мен, Стефан Любенов, който е и мой треньор вече дългогодишен, който ми помага всичките моменти, защото когато си ограничен от към време, трябва наистина да имаш човек, който да знаеш, че през цялото време можеш да е по теб и да разчиташ на него, нали, съответно, тъй че той е човек, който ми помага. Как се случват нещата с това ти да имаш някаква цел в тениса, работейки, правейки абсолютно всичко това, защото по принцип ми звучи много трудно. Не казвам трудно, за да не кажа невъзможно. Да, и обезкуражаващо, т.е. защо продължаваш и в крайна сметка допълнение към този въпрос, хайде първо говори после. Не бих казал трудно, защото лично за мен, когато обичаш нещо, то не е трудно, а по-скоро ми доставя удоволствие. Знам, че когато отида на корта, съм там и по-скоро това може би е нещо, което се промени в последните месеци при мен, че начинът на тренировки и отношението ми много се промени поради простата причина, че аз оценям всяка една тренировка в момента. Не мисля толкова за резултати, за конкретния матч или какви толкова цели искам да постигна и в смисъл да е всичко на живота и на смърт, просто се радвам, че съм на корта. Както сме говорили, тук важен е пътя, а не крайната цел. Точно така. Как минава един твой ден? Ставане в между 6 до 10 и 6.30. Отивам на корта. В зависимост дали треньор ми може да... Къде е на корта? На кой корт? На тенис корта, на тенис клуб Септември. Картотекиран си там. Точно. Това ми беше въпроса, защото за да участваш в състезание, трябва да си част от тенис клуб. Да, към тенис клуб Септември. Там ми започва доста често сутринта. Ако не е сутринта, след работа съответно. Колко време работиш на ден? Между 6 и 8 часа. В зависимост от възможностите за тренировка след това. Студент си? Точно така, в МСА, да. Кажи тогава за екосистемата на българския тенис, т.е. къде е твоето място, защото ти имаш амбициозна цел. Ние си говорихме с теб преди да дойдеш в студиото. Искаш да бъдеш част от ранглистата на ATP до края на годината. Само че някои хора, слушайките, поне аз даже първоначално, като те чух си как този човек малко нещо... Да, не е много ясно как стават нещата, разкажи точно малко така, повече. Значи, за зрителите, които не знаят как се случва това нещо се случва като спечелиш 3 мача в квалификациите на турнира от ITF и една победа в основна схема, за да можеш да вземеш една ATP точка. Нищо, за мен това е постижима цел, но изисква много работа, много постоянство и причината, поради която нали, да ти окажа това нещо, както и на други хора съм го споделял, е, че наистина последните 5-6 месеца усещам, че нещата от към ментална гледна точка много са се променили, точно по тази причина, която казах, че много повече оценям причината, че съм на корта, а не толкова, примерно, когато съм на мач, да гледам резултата и да си казвам, нали, няма да стане. В момента се боря за всяка една точка и гледам да извлека максимума. Добре, ти си на 20 години,
Още съм на 19. Още ще навършим 20 тази година, да. Скоро ще навършиш 20. Да. А каза, ставаш сутринта много рано, тренираш, след това работиш, после каза, че и на фитнес ходиш. Общо взето, всеки да. Ден. Да. А кога можеш да ходиш по турнири? От работа, от тренировки? Много сложен въпрос е това, поради простата причина, че за щастие с моите работодатели те знаят, че съм че тренирам, че съм състезател и така нататък и с тях се разбираме кога евентуално мога да отида на турнир, когато нали, евентуално се чувствам и в оптимална форма. Нали. В смисъл нямам точно фиксирана седмица кога, но това нещо е свързано и с страшно много финансите, че за съжаление, доста често се случва да отидат на турнир недостатъчно подготвен, просто поради липсата на ясен план, точно в коя седмица да отида, това нещо се случи поради липсата на финанси. Добре, да хората, като те слушат, ще си кажат тогава как ще стигнеш до ранглистата на ATP? С повече брой участия в турнири, с повече брой трупане на мачове и с, пак казвам, тениса не е спринт, тениса е маратон, постоянство. В смисъл, какво те пали, те вдъхновява? Защото има хора, които, даже аз се сещам за много, обаче деца, тъй като ти все пак вече си голям човек, в тази деликатна възраст, 13-15 години, които са много по-осигурени от теб, имат ментал коуч, който е толкова популярен напоследък, имат ОФП редовно, имат гарантирани часове, спаринги, международни турнири и те нямат тази воля, ти си скромен, излучваш смирение, което според мен е страхотно качество. Ти не разполагаш с тези удобства и неща, но очевидно ги оценяваш много повече, когато ги нямаш. Точно, аз ако може нали, по тази тема да отворя, защото много хора ми задават въпроса, добре, какво липсва на българските деца да могат да пробият, ето да кажем, понеже гледах нали, допреди малко темата за Карлос Алкарас. Защо в момента не може да видим, примерно, едно българче на 18 години да е на топ ниво? За мен развитието на децата в България не процедира по правилния начин. Какво искам да кажа? Искам да кажа, че масово се акцентира на децата в България, когато те са на 12 и на 14 години. Не, по принцип, за мен точно това е грешката, че трябва да се обръща внимание на крайния продукт, когато вече децата стават на 17 и 18, защото не може ти да караш едно дете на 12 години да го влачиш по турнири, извинявам се за думата, да го влачиш по турнири постоянно всяка седмица, то да прегори и на 15 или на 16 вече, когато трябва да почне с оформите първо като тенисист, той да е прегорял. Крайният продукт за мен е най-важен, защото точно тогава ти с една дума работиш цял живот нали, за това нещо да го постигнеш. И точно когато си на прага, трябва да направиш последните една-две крачки, те ти се губят и все едно не си работиш за нищо цял живот. При теб така ли стана? При мен стана точно обратното. В смисъл, когато аз бях на 12, не съм играл толкова много турнири и точно това може би е причината. В момента съм под пара, така да се каже. Защото аз започнах да играя турнири, когато бях на 16 години, говорим професионални турнири, при това съм имал участие, нали, но не на професионални турнири. И общо взето да, мисля, че най-хубавото те първа предстои. Страстта я има, желанието го има и мисля, че по-скоро те първа почвам да гори, отколкото вече съм прегорял. Как гледат на теб другите? Защото слушайки те, честно ти призная, малко се върнах аз към едни времена, когато играех. Аз нямах никакво самочувствие, честно казано, ходейки по турнири. Тоест, да, може да се каже. Така, бях по-свитичък, бях по-древен от другите. Излизах на корта, аз знаех за себе си какво мога, но като цяло усещах и едно на тези, които са добре осигурени, които имат очевидно работено самочувствие с тях, виждах едно леко пренебрежение, сега то отвраца и малко в една друга категория си. Не те поставям в тази, но слушайки те, виждам едни допирени точки, които ми струва, че и ти си минавал през някои моменти, в които си виждал особените погледи към теб или бъркам. Аз може ли само една Може да бъркам, кажи ми ти. Една история да ти разкажа, която е много смешна. Участвам на държавно първенство, ако не се лъжи до 18 години, може би преди 2 години беше. Това ми беше един от първите турнири. В смисъл, говорим е състезателни за картокина и състезатели. И стъпвам аз на корта на държавното първенство, на кортовете на Левски. И аз тогава не познавах никой, съответно, нали? И гледам всичките, нали? Загряват, съсредоточени. Естествено си лечи, че самочувства съвсем друго. Аз съм от първите турнири, притеснен свит. И си казвам, къде попаднах?
Обаче с времето това нещо се променя, почва да се запознаваш с другите състезатели, почва да се поотпускаш, почва естествено винаги това нещо го има, че когато един човек е печел от на 12, на 14, на 16 години, когато има съответната по-добра подготовка, самочувствието е съвсем друго. И това може би доста често играе роля в мачовете, когато съм губил мачове, поради точно тази причина, че аз, да кажем, съм бил на работа предишния ден, за да игра, за да си изкарам парите, мога да си платя таксата за участие на следващия ден. И може и психически, физически, и ментално е по-лесно, когато имаш осигурени тези неща. Аз даже мога да направя един паралел, да кажем, в нашата професия с журналистиката. Там всъщност, нали, успяваш да се наложиш на някаква по-сериозна възраст, но когато някой никъде едва ли не изпадне в кавички, то е във всяка една професия, така малко по-различен начин се гледа на този човек. Трябва ти време да се докажеш. Без значение от качествата, защото на този човек, ако му дадеш възможност, той може да се окаже с много повече качество от някой, който 15 години упражнява тази професия. В спорта е малко по-различно, все пак, защото става въпрос за форма, става въпрос и за такъв опит, който няма как да се навакса за по-малък период от време. Тоест, ти даваш ли си сметка за това, че работейки става и в ограничено време и с, нали, от към спаринг партньори, от към специалисти, т.е. че може би има някакъв компромис, да кажем, дали с треньор, може би не, но с кондиционен треньор, с допълнителните неща, дребните, които решават мачовете, ако излезеш на корт с някой, който е добър, колкото теб, да кажем. Абсолютно съм съгласен с теб, това вече е въпрос на стечение на обстоятелствата и да, като цяло, доста често този 1% решава мачовете, когато са завързани. Абсолютно съм съгласен с теб. Как виждаш възможностите за развитие у нас? Защото ти очевидно караш влака сам от доста време. Какво смяташ, че от организационна гледна точка, може би, ако по-глобално, ако трябва да погледнем, може да е по-добре, за да има повече хора като теб, които да се осмелят да мечтаят за тенис кариера у нас? Първото, което, нали, трябва да се промени, е да има повече държавни първенства за мъже. Това аз го повтарям на всеки, който ми зададе този въпрос, какво може да се промени. Лично за мен... Повече турнири? Повече турнири, точно така, за мъже. За да може, ако може да се позволя да кажа, в Италия има достатъчно първенства, така да се каже, така че да може до 20 годишна възраст ти да не излизаш от държавата. Говорим за фьючерс и говорим за като цяло международни турнири. Има достатъчно брой турнири, за да може да не излизаш от цялата държава. Или пък, примерно, мога да кажа за американския коледж тенис. Там също имаш възможност да играеш до 20 до 21 години и чак след това започнеш професионалната си кариера. Това със сигурност е по-различен модел, който, за съжаление, в страни, където и населението е по-голямо, може да бъде установено. Да кажем, че това е по-различна тема с самата организация. Сега кажи, от тази гледна точка, от какво имаш нужда? Ама всичко си кажи, в смисъл от всичко, което чувстваш. Да, кажи си го. Кажи си го, то сега е момент. Със сигурност, може би от хора, които да си разбират от работата, защото, както казахте вие, за всеки един тенисист трябва ментален треньор, треньор за фитнес, треньор за корта и още има доста, които може да забравям, честно казвам. Значи Боби става и за кортаджия, отделно има тапия за спортен психолог. Ами добре, мисля, че си намерих вече. И почти съм завършил в нея тази кондиционна подготовка. Няколко избита са ми оставали. Да. Попадал си на правилното място. Аз вече ще търся, уважаеми зрители, кой водиш, защото очевидно Боби се преориентира. Това, разбира се, в кръга на шегата. А ти каза нещо много любопитно, когато тръгнахме да влизаме тук в студиото, за важността Sofia Open да го има. И от една малко по-различна гледна точка, защото Sofia Open възпитава и любов към играта, но кажи ти малко повече. Аз лично бях очарован, защото бях 2 години подред подаваше на турнира. И мога да ви кажа, че атмосферата е невероятна, особено... Отдолу. Да, особено отдолу и особено преди 2 години, когато имаше публика, когато беше позволено да има публика. Значи начинът, по който тренират тенисисти като Синер, като Кранилович и още много други топ имена, е наистина впечатляваш поради проста причина, че професионализма буквално лъха от тях. Всяко едно движение, което правят, всяка една тренировка, дори когато сядат на пеката, почиват, те се държат като професионалисти, което точно може би е това отговора на вашия въпрос, какво трябва да се промени в България. Начина на подготовка, може би, и отношението към всеки един тенисист. С други хора, които са били по време на турнира по Каритет, говорите ли си и сега за емоциите, които сте изпитали, липсва ли ви такова преживяване?
Естествено, естествено. Говорили сме. Тази тема е доста интересна. Наистина мисля, че е хубаво, че има такъв турнир всяка година и естествено, че не липсва. Няма как. От тук насетне, обаче, как виждаш твоето развитие на база на конкуренцията, която забелязваш в България? Тоест, това ли е твоето мерило за развитието, което бележиш? За момента да, за момента да. Конкуренцията в България въобще не е лоша, искам това да кажа. Има доста добри състезатели на добро ниво. И мисля, че за момента да, наистина. Ако почна да постигам по-добри резултати в България, това ще ми даде самочувствие и за повече пътувания по чужбина и наистина да мога да се фокусирам върху турнири в чужбина. Реалното ти ниво, как го оценяваш? За един състезател е много важен само да си направи самооценка, което много помага по принцип в тренировки и в мачове. Нещо, което наистина много хора са ми го признали, че аз имам много реална самооценка. Винаги мога да стъпа на земята, мога да кажа, примерно, че в момента съм на едно средно ниво в България. Средно към леко високо, което тази година наистина мисля да го подплата и с резултати, живот и здраве, ако ми позволява тялото. Тоест с резултати, ако говорим, ако отидеш на един турнир, който е за любители, ама на високо ниво, означава ли, че с който дадеш на корта, съсипваш го без никакъв проблем? Не, не. Тук мисля, че доста от състезателите в България и много хора си мислят, че любителският тенис е много, така се каже, лесен. И аз в квалификациите отпаднах на мастърса на интерактив тенис, така че. Всъщност не е точно така, защото има и много любители, които влагат часове на корта и даже... Те играят повече тенис. Те играят повече тенис от мен или от много други състезатели. Тъй, че въобще не е точно така и има много любители, които също полагат много труд. Ерик не знае, обаче току-що се вкара с много сериозен капан. Аз тренирам много здраво. Аз съм запознат с това нещо, че ти тренираш много здраво. Ама предизвиквам те официално в ефир, не е нагласено нищо, да тестваме умения, чисто приятелски. Аз да видя къде е моето ниво, мога ли да ти се противопоставя, не съм хващал ракета тая година. И то обаче... са празници. Да, заради това да е причината, но да поиграем с тебе малко, да покажем и на зрителите, ето такъв социален експеримент ражда се в ефир, да видим кой къде е, разбира се, в изцяло приятелски дух, пък и да аз търся повод да поиграя, така че когато ми падне така на гюме, някой веднага се възползва. Чакай сега да му вкарам малко, интрижка, малко напрежение, сигурен между другото. Такива материали, които са, да кажем, нали, не са по-актуална тема, ние освен в предаването и между тенис мачовете, ако както е в Барселона, като вали, ние запълваме време в ефира така. Тоест, това няма да бъде само в един понеделник. Това ще се върти в Макс Спорт до края на 2022 година. Само да те видим, ако загубиш, има да се въртиш по Макс Спорт една година напред. Нямам просто. Вторият намисли малко тактическо разузнаване от моя страна. Кажи, кои сте силните страни, коя настилка предпочиташ, да избереме другата. За жалост предпочитам кортовете на хард. Казвам за жалост, защото масово знаеш, че особено в България се играе на клей. Корт 90%. Клей е истината. Какви сте хардове? Къде ги измислиха тук последните 15 години? Аз обувките си сказах от хард, е тук заминал се. Но силните ми страни, както ти казах, от малък, може би сервиза, защото просто заради моя ръст, аз съм висок на 1,90. Мисля, че сервиза ми е най-силното оръжие. Обичам да диктувам разиграванията, което малко се промени последната една година, защото осъзнах, че на клей корт няма как да се опиташ да завършиш разиграванията след 3 удара. И че трябва да почна да остана по-често в разиграванията. Може би слайса му, един от първите удари, който ме научи моят треньор, беше слайса. Просто хванах тенис ракета и той ми каза, дай да пробваме да играем. И от тогава, нали, пробвах форхенд, бекхенд, сервис. И той ми каза, добре, дай да пробваме слайс. И от тогава, нали, горе-долу мога да кажа, че от 6 годишен съм сбъркал буквално единичен брой топки от слайс. Ауч! Сега наточвам аз върчанската лява шпага. Така, знаете, китката, ще видите. Играем. На мен ще бъде много интересно. Да, идваш да снимаш. Кога става? Кога ще стане това двубой? Извън ефир ще се разбереме. Добре. Обаче заявката я има. Пожелавам ти да си все така обран в добрия смисъл на думата и очевидно гонеш амбицията си, защото това е много важно да има целеустремени млади хора, които знаят какво искат и някой обаче, съм сигурен, гледайки това интервю, ще си кажат това момче лети в облаците. Съобразяваш ли се с подобен род мнения? Не само, че съобразявам, те доста често са ми го казвали и в прав текст, обаче, когато примерно този човек, защото аз наистина съм казал, окей, ела с мен един ден. Когато този човек е дошъл с мен един ден, той наистина вижда за какво става на въпрос.
И наистина доста хора са си променяли мнението за мен през годините, което мисля, че е добра моя черта, че мога да си подплатявам думите с действия. Което също си най-хубавото нещо. Естествено. То какво ни остава? Аз да чакам мача. Да. Вие двамата се изправите един срещу друг. А на теб ти благодарим за гостуването, за това, че дойде. Ние вече организирахме пак да се видим вече и на корта, така или иначе. И разбира се, по такъв начин да подхождаш без значение от мнението на останалите хора, без значение от това, по някаква здравата логика, какво говори, да продължаваш да следваш целите си, защото само хората, които са си следвали целите въпреки всичко и всички, са успявали, но дори когато са се проваряли, никой не се съжалява. Така че това ти пожелавам. Аз открих Петю да завърши това предаване. Как да завърша след тази монтанска семантика? Аз просто съм без думи. Уважаеми зрители, до следващия понеделник.